Кълцерът от наяждане ли? Ми Толкова да. години се мъчат учените да го открият. От какво се получава? Трябва някой да ги светне и това бях аз. То на клип ли сега? Да. Пак Казва на здраве. здраве. Ми какво като приказвам, так му хората ще знаят, че детето се е наял от хълцане. Айде да пуснем и другото. Всичките Всичките в един тандем. Всичките видови работи. Това е много приятна музика. Зори, Рита и те маймуни. Дед висят като на един клон са кацнали. Да, я виж. О, това направо си е жива гимнастика. Никакво наднормено тегло няма да имаш. Понеже ги има комфортно, нишки, вети и бъджа. Ми да, я виж какви бузи има. То това от недохранване. Добре, че природата ни дава някакви закръглени неща. Добре, съгласна съм. И като я снимаш така отдолу. Зори ще водим на симфоничен оркестър как свират. За България. Еми да. Тото и на